Окей, здравейте, уважаеми зрители! Днес ще играем Minecraft Story Mode епизод 4 и... Където бяхме стигнали, разбира се, бъгната версия. Те де са бъгна нещо, паузата. Сега обаче не. И сега вече можем да играем. Оле, майче се гати комбинациите. Сме бавни нещо. Кю! Е, браво нас. Точно е тук, където спряхме на пауза. Апа! Дърмените крадат от него купчетата. Ще правим нов мост. Ако така ставаше и в Minecraft обикновената версия, тогава ще е по-добре. Добре. Ега си играта, ега си чулото, как си тия са творили бе хора, не възнам, но сте се постарали много добре. Много добре сте я направили играта. Добре, значи, в първи епизод спасихме Петра, във втори Гейбрил беше с нас. В третия епизод и аз вече се загубих и с логиката на тези епизоди, но както и да е. Така, какво пише? Добре, тук не знам какво да отговоря. Това... Защо не ти разбирам нищо? И верно е. Добре, айде. Аз съм виновен, защото все пак взимах Кармурей.
Добре, сега какво ще стане? Аз така и не знам. Трябва ни нов план, да, така е. Трябва ни нов план. Помисли. Ко? Ай, тази сирена, ей! Баси! Добре, какво ще правим сега? Рубен? Някой друг да попитаме, как е? Може би? Аксел? Баси колите, бе! Е, ще ми свирят тука. Уважаеми зрители, този епизод е доста напрегнат. Не си добре. Брат, това ли беше? Искам да видя какво има в често. На мен ми стана интересно. Каблстоун. Оля, съобщение ли? Какво съобщение, бе? Кой се си е чизали за мен, бе? Ко? А, ясно. Така, добре. Кон ли ще питам? Айде, приказвай с Лукас. Лукас, здравей! Ка?
Не оставяйте Лукас, молята, не оставяй. Изборът е много труден. Да му кажа да върви или да остане. Идея си нямам. Не знам. Сега, какво остана? А да видим с някой друг. Защо всеки се е разделил на групички? Покажи му амулета, бе! Интересен епизод, уважаеми зрители. Просто не знам какво мога да кажа аз. Как не знаеш за Елегард, бе, човек? Оинк. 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 Not again. Сега, какво трябва да търся? Рубен ли? Чакай, бе. Отвънка май видях Сорен на мен. О май гад! Оинк! Оинк! Гати прасенцето! Оинк! Оинк! Как се говори с прасе? Робин ще запомни това. Интересно прасенце, наистина. Оинк. Не чух. Рубен, ела с нас. Рубен, влез вътре, ако обичаш. Кое приказваше?
Добре, къде е? Добре, ами сега на къде? Добре, от тук няма на къде повече. А всъщност какво стана с Орен? Нещо аз го загубих пак. Ко? Приказвайте ли? Кой приказваше? Ти ли беше Магнус? Не, не сте вие. Мамка му. Сега на къде е? Добре, сега пък си приказват заедно. Ха. Тук има някакви стъпала, някаква стълба. Казвай какво че казваш. Ти го създаде! Ко? Какво? Какво? Окей, уважаеми зрители. Тук стана доста така странно и напечено.
Така. Всъщност, команд блок дали ще може да се разруши? Да, какво беше това приорите? Това нещо да не приближава по към нас. Ами сега. Добре. Добре. Бях преклеен бавен, но нищо. Тези остават двамата. Добре. Окей, уважаеми зрители, ако епизода ви е... Ви е лайкна... Па! Ако епизода ви е бил интересен и искате още, моля, абонирайте се. Може да дадете палец нагоре за клипа. Може да го споделяте където си решите. Също така, може да... лайкнете моята Facebook страничка и може да ме добавите в моя Facebook акаунт
който е само за фенове, намира се в описанието и се надявам поне да има и хубави коментари за самия епизод. Това беше от мене, дано ви е харесало и в следващия път ще видим какво ще стане в Minecraft Story Mode епизод 4. До скоро и до следващия път.